Днеска ще направим малко по-различно видео, като идеята е хем да съвместиме развлечението с малко полезна информация за теб, тъй като доста голяма част от хората, които решават да преминат на диета, трайно изключват газираните напитки, защото смятат, че те по презумпция са вредни. А това всъщност не е така. Реално погледнато, тук сме подредили, жена ми ги подреди, аз нарочно исках да не гледам, Pepsi Max, Pepsi, Coca-Cola и Coca-Cola Zero. Специално ходихме до метро, където закупихме Coca-Cola-та. Оказва се, че в метро няма Pepsi. Съответно, трябваше да отпустим друг магазин тук в квартала Било, откъдето взех едно Pepsi и Pepsi Max-а е в литър и половина бутилка, тъй като отново тази напитка не е много популярна в България. Идеята каква е? Да видим дали мога да различа вкусовете и в същото време си поговорим малко за вредите от тези напитки, както и за ползите. Мисъл такъв, общо дето подсладените имат някои неща, които не са супер добри за теб, докато тези с изкуствени подсладители пък могат да ти бъдат полезни по време на диета. Но първо ми се иска да пробва малко да видим как върват нещата с вкусовете. Имаме това. Добре, вече имам идея кое какво е, но през това време ще пробвам и четвъртия вкус. Така, идеята на този експеримент е да видим дали аз ще ги позная и коя ще ми хареса повече. Както видя, вече отпих от всички. За съжаление, тук ми пута на сламката, но аз имам горе-долу представа кое какво е. Съответно, ще заложа, че това е Pepsi Max. Това ще бъде обикновена Coca-Cola. Не това какво. Това е обикновено Pepsi и тук е Cola Zero-то. В случай, че видеото ти е било полезно, може да се абонира за канала, а сега да видим дали съм познал. Ами, оказва се, че обикновената Coca-Cola съм я сбъркал с Pepsi Max, така че ако много харесаш обикновена Coca-Cola, а не Cola Zero, това е твоята алтернатива, в която няма никакви калории. Проблема на газираните напитки, които съдържат захар в себе си, не е самата захар, не са допълнителните калории. В смисъл, и те са проблем, но по-големия проблем е, че когато ти ползваш една такава напитка, за да си утолиш жаждата, първото нещо, което се случва е, че в нея има микс от захар и сол, съответно те кара да пиеш повече от въпросната напитка. Втория проблем е, че тази захар е така доста бързо разградима в нашия стомах, съответно шансът след един час да изпиташ зверски глад, защото кръвното ти е паднало, е доста голям. Изпитвайки този зверски глад, аз съм сигурен, че изборът на храна няма да е точно пиле с салата, ами по-скоро ще скочиш към нещо сладко, нещо, което бързо мога ти отоли глада. И по този начин, от една страна вкарваш ни 40-50 грама захар с половин кило кола или пепси, от друга страна вкарваш поне още вафла или две боровец и това са ти едни 800 калории, ето така, без да имат някаква полза за твоето тяло. В същото време, нискокалоричните напитки, като техните алтернативи, наречени Coca-Cola Zero или Pepsi Max, нямат този проблем и точно по тази причина са доста по-добър вариант за заместване. Това не е вода, не е и заместител на водата, но от време на време една Cola Zero или едно Pepsi Max може да ти помогне да се придържаш по-лесно към твоята диета, особено когато си много гладен. Това беше нещото видео, лайк, subscribe и ще се видим в следващото. Чао!